Този Джиптън го е правил Ангро, бе! Назад, ако го е правил той! Назад! Дай, бе! Върти обратно. Ще се пръщи. И пай колю ли де? Върти. Кола над тай, бе! Куй! Та има дупка долу, Мате. Има дупка бетонова. Спояме първата на 3-4 пъти и губе. Не, бе! Аз не знам кой е махнал табелата. И тук имаш табела за джипови, за коли. Не знам кой е махнал, мамо, не. Тук те си ма парзали, не мога да запия. Добре, вита с моята витара като митология ще имате горе там, дето израсла. Човек, казай, че насмеям витарата няма стигане. Айде, нагоре не мога да стигне, от ей тук. Не. Митови и легенди само ще се носят, разбираш? Ама давам край до тук беше. Гледай, какво става, бягай. Теодоре, бягай оттам. Оле, гледай. Как се казва? Да включи другия блокажа. Виж как са Включи блокажа, бе! Напред! На втора надолу! Виж как се...